100 проверки. Ето, ще обсъждаме вече изборите. Да. Русица Матева от Централната избирателна комисия в студиото. Здравейте. Здравейте. Добре дошли. Добре дошли. С машина. Видим, машината е тук вече. Смея да твърдя, добре познатата машина, нали така? Ще разгледаме и бюлетината, 60 см била дълга, не че това е най-важното, но да, чух и това. Дайте да кажем сега обаче най-основните неща. Първо прегледахме бюлетината, видяхме, че го няма този номер 21. Нека да я покажем. Нека да я покажем, да. Къде трябва да... 21-ви номер в бюлетината няма, защото тук някой участвал в жребия, пък не си е регистрирал листите. Точно не, така. Защото има проблем с бюлетината. Не. Вие казвате обаче, че и на други места ще има райони, където в и други два района, в Монтана и в Сливен, няма да има в листата и номер 4, тъй като нямат регистрирана кандидатска листа в тези два района. А що говорим за бюлетината? Нали ще гласуваме с машини? Бюлетината е една и съща. Дали е хартиена или електронна, съдържанието е идентично. За... Тоест, това, кой ще гласува се вижда с на хартията, хартия? Ще се вижда и на машината. Само да довърша, че в Благоевград няма да има номер 23, тъй като листата на тази партия беше заличена. Тя беше от един кандидат, който не отговаряше на изискването. Да не се стряскат, ако нещо... Истинска си е бюлетината, дори... Това е истинска бюлетина. Да. Образец се, разбира се. Това да е уточним, за страната, да уточним... където също няма да има номер 21. Само номер 21, тъй като извън страната няма преференции. Да кажем, що говорим за бюлетини. Бюлетините са това, с което се гласува. Както казах, дали са на хартия изображение или електронно изображение, в моята секция, кое ще се има? Гласува. Във вашата секция не знам колко избиратели има по последен адрес. С машина. А ако отново ще бъдат ли подсигурени с идентични, да, ако нещо и стане? 100% се отпечатват хартиени бюлетини. В секции до 300 избиратели се гласува с хартиени бюлетини. Там в няма секции да по избирателен списък над 299 избиратели се гласува с машини. Това са 9363 секции за тези избори и в 1104 от тях ще има по две машини, тъй като броя на избирателите, които са гласували на предходни избори повече от 350, сме преценили, че там, където са гласували повече от 350, трябва да има по две машини, за да е спокойно. Добре, искате ли сега да видим как да си припомним по-скоро как стоят нещата с машината? Иначе още веднъж, да, едната бюлетина, тази е за чужбина, нали? Тази, така, е за чужбина, тази, която нямаме преференция. Която е без преференция, ето така изглежда. Да, точно така. Сега по отношение на машините. По-лесно ли ще е този път? Имаме едни избори. Едни избори имаме, по-лесно ще бъде. Слагаме картата в отвора за карти. Показахме ли? Това пък надписа, естествено, че ще седи там. Ще го зададем вече. Ето, виждате на колко страници? На две страници. Да. На две страници 15 позиции ще бъдат на първа страница, т.е. до 15 номер ще бъдат на първа страница. Може ли да прелистим? И на следващата страница ще бъдат останалите, в зависимост, както казах, от района. В три от районите ще бъдат по-малко от сега показаните, а в два от районите... Сега, вижда ли се добре или да приближим още камерата? Може би още малко да приближим. Я напред камерата, за да се вижда по. И можем да върнем... В два от районите имаме регистрирани независими кандидати. Между последната партия и Не подкрепям никого ще има изписани имената на независимите кандидати. След, чета ги. Сега предишна, следваща. И като... Давайте да покажем пример. Това сега пак е... Избирате си първо партията, после преференцията. Без да избера партията, ето на преглед решавам... Преглеждам. Избирателя трябва да види, преди да натисне гласуване, че това е партията, да, и името на кандидата. Сега може ли да върна? Да си провери вота. Да, да си провери. Ако иска да го промени, се връща да на променя. Сега, момент само. Избрал съм си партията, тя е изписана. Номера имаме за кандидатите, няма ги имената. Трябва да съм си видял преди това мое... Не, имената на кандидатите в машината излизат в момента, в който заявите преференция. Значи, като напиша 113, като... прочитам името. Прочитате името, виждате, ето, Минка. Че... Еми, не искам за Минка, връщам. Не искате за Минка, пак се връщате. Обаче трябва, понеже не мога да проверявам така цялата листа, трябва преди това да съм си сверил Минка къде е, а не да ги опитвам един по един. Или с машини. Пред изборното помещение са отпечатани и разположени всички кандидатски листи с имената на всички кандидати. Да не ги чета тук, натискайки един по един. Когато знаете за коя партия или коалиция ще гласувате, е хубаво да знаете поредния номер в кандидатската листа на лицето на кандидата, за който искате да гласувате, за да знаете какво да зачертаете в хартината бюлетина или какво може да написате. Може ли 104? Просто си погледнете списъка, за да сте убедени в номера. Тук. Така, и сега пак, отиваме на преглед и пак се появява. И виждаме, че е Емил. Емил. Харесва Емил ли става ли, Вики? Ми, добре. Добре. Значи, натискаме гласуване. Можем да променяме колкото пъти си решим. Да. Така, сега
Вече сега искам заминка. Чуваме сигнала. Много няма. Вече свърши с минка. Чуваме сигнала и чак тогава избирателя трябва да вземе разписката, за да не я дърпа предварително. Блокираш ли? Може да блокира принтера. Точно да. Така. Трябва да изчакаме. Трябва да изчакаме търпение. Да се отреже разписката. И сега ако погледна и видя, че задължително трябва че да не искаме, мила, искам... пред минка. Не може да се каже, не искам Емил вече. Край. След като е гласуван. Затова е много важно да се направи преглед от избирателя, преди да натисне гласувам. Натисне ли бутона гласувам, гласа е записан в машината и вече не може да се върне обратно. Дори в този момент да сгъна бележката и да кажа няма да я пускам там, където се пуска не, другите. Да няма никакво значение. Няма никакво значение, да. Защото вътре в машина и да я изям дори, показва, защото и такъв случай какъв имаше. Вот е записан в машината. Да. Мога ли по някакъв начин два пъти да... Не може. Макар че сме уговорили на предните избори. Какво ще... Вие смените ли картата? Тоест трябва да се... Ако не я сме... Добре, гласувайте сега. Ето. Така. Преглед. Преглед. Винаги преглед. Гласуване. Гласуване. Така. Чакам. Изчаквам. И чакам, не дърпам. Не. Чува се и отрязването даже. Ето изпилква. Сега вземате разписката. Взимаме. А сега втори път вече не могат. Така, сега изваждаме тази карта. Я пак я сложете да видим. Служете пак. Само момент. Ама той няма да чака всеки. Ще иска два пъти бързо да гласува. Тази карта, какво пише, вече е била използвана. Точно така. Не може да се гласува с нея, затова са три карти в секционната комисия за избирателите и трябва въртят. Да се въртят. А първа, втора, трета или първа, трета, втора? Просто не няма трябва значение. Да е същата. Просто не трябва да е същата, трябва да е една от другите две. Няма значение, въпросът е да не два пъти последователно. Машините ни на линия ли са, в готовност ли са, има ли такива, които трябва да се ремонтират? Машините са в готовност, всички машини са на линия, 12837, около 800 от тях бяха ремонтирани в началото на август, мисля. Така че всички те са всичко в готовност. Е в от тези ремонтираните ще използваме за разяснителната кампания. Всичко е в изправност. Пак да покажем отзад къде се съхранява информацията, флашката, заключена ли, може ли някой недобросъвестен да я извади, да я смени с друга. Сега. Ако иска, точно така, обърнете на там, вижда се. На къде? Не, ти беше идеално. Така ли? Ама от тази страна са. Добре, извинявайте, да. Към мира. Ако завъртете тогава, да. Да. Къде е тая флашка? Къде е важното място? Се съхраняват флаш пламетите. Ето ги двете. А сега това е заключено, докато това затворено е. Това е заключено с ето такава пломба, с номер. Да не бърка никой по време на... Да, и пристига машината заключена по този начин, затворено отделението с пломба. Номерата на пломбите са описани за всяка машина. Не може да сложи друга. Не може да сложи друга. Има резервни пломби само за това място. А това е място, хартията за хартията. Ако да. Трябва секционната избирателна комисия да смени хартията по време на изборите, след което отново слага пломба тук. Всичко друго си това... е с уникалния си там номер. Да. Това отделение сутринта, след като стартира машината от този бутон, секционната избирателна комисия затваря отделението и му слага пломба. Две ли са флашките вътре или една? Едната са... къде отиваше, праща се най-накрая в РИК. И двете флашки отиват в РИК. И извлича двете. Се, от едната се извличат резултатите. Ако нещо се случи с едната, резерва. Втората е резервна. Иначе след това се връщат и, трите в... и двете в ЦИК. Друг детайл, пропускаме ли, колеги, нещо неясно? Ако спре тока, знаем, че има акумулатор, би трябвало да продължи. При мен в куфар е, вчера го бях включила на брифинга и го бях показала. Издържа няколко часа. Издържа няколко часа, трябва да бъде включена батерията в началото на изборния ден, в машината и самата машина с този захранващ кабел трябва да бъде включен в електрическата мрежа, за да работи. Иначе да. Имахме случаи, в които свърши батерията и се оказа, че машината трябва да спре, защото не е включена в електрическата мрежа. Сега с Сиела договора е готов, само не е подписан. Нали? Няма някакви спорове, не ясноти. Няма спорове. След като бяха избрани в петък за изпълнител, трябваше да представят в оригинал няколко документа, които са изисквания на Закона за обществени поръчки, както и банковите гаранции. Да. Вчера са представени, мина през зала одобрението на договора, той е обсъден. Клаузите по договора са ясни. Технически въпроса на подписването, това попиш. Питам, няма но някакви... Но те работят вече по изпълнение на тези дейности. От вчера в склада се инсталират машините с демоверсия, такава същата, които трябва в събота да бъдат доставени до всички областни управи. За кампанията. Последно, много кратък отговор. За да гласуват всички избиратели, които желаят да опитат преди изборите. Много кратък отговор на въпроса. Сигурни ли сме, че за всеки район, за Търново, за Руса, за и така нататък, ще е точно
точната листа с кандидатите, да не ги объркат. Сигурни сме. Добре. Успех ви пожелавам. Благодаря. Русица Матева, Централна избирателна комисия. Ще ви търсим настоятелно и по много. Лека работа ви пожелавам. Лека работа, да, и успешна е най-важното. Да ви пожелавам. Всичко е във вашите ръце. Добре, благодаря. Продължаваме.